Къде сме сега? نحن الآن ما زلنا نخوض مفاوضات مع إسرائيل Към بدون момента الوصول إلى نتائج. ние продължаваме да водим преговори с Израел без да постигаме резултати. وهذه المفاوضات الصعبة Тези трудни преговори يرافقها استمرار إسرائيلي في خرق الاتفاقيات والاتفاق الذي تم الوصول إليه في أنابوليس. се съпровождат от непрекъснати нарушения от израелска страна на постигнатите споразумения, включително и на договореността от Анаполис. أحد أهم هذه التفاهمات في أنابوليس هي إيقاف الاستيطان بكافة أشكاله. Защото един от най-важните пунктове, по които беше постигната договореност в Анаполис, беше незабавно прекратяване на заселническата колонизация, на строителството на заселнически колонии под всякаква форма. تستمر إسرائيل في فرض الإغلاقات الدائمة في الضفة الغربية. Освен това, Израел постоянно продължава да налага блокади в отделни райони на западния бряг. تصوروا أن الضفة الغربية التي يعني مساحتها حوالي 5000 كيلومتر مربع فيها أكثر من 560 حاجز عسكري ثابت. Представете си територията на западния бряг на река Йордан, която е около 5000 квадратни километра. На нея има разположени повече от 560 постоянни контролно-пропускателни пунктове на израелската армия. تستمر إسرائيل في بناء الجدار الفصل العنصري. Освен това, Израел продължава да строи стената, която ние наричаме стена на расовото разделение. هذا الجدار الذي يسبب الآلام والمعاناة إلى الفلسطينيين. Тази стена причинява неимоверни страдания на палестинците. والذي تريد إسرائيل أن تحوله إلى حدود سياسية مع دولة فلسطين. Израел се опитва да я наложи като международна граница с евентуалната палестинска държава. ونتذكر جميعا قرار محكمة لاهاي الدولية التي اعتبرت أن هذا الجدار هو جدار غير شرعي ويجب هدمه ويجب أن تتبع إسرائيل كافة التعويضات للفلسطينيين الذين تضرروا من هذا الجدار. Би трябвало да си спомним обаче, че по решение на Международния съд в Хага тази стена беше обявена за незаконна и Израел беше призован незабавно да я отстрани, при това като плати пълна компенсация на всички палестинци, които по някакъв начин са били ощетени от нейното строителство. Израел продължава блокадата си над Газа, като по този начин я обрича на гладна смърт. تستمر إسرائيل في شن الهجمات العسكرية على التجمعات والمناطق السكنية الفلسطينية في الضفة وغزة. Израел продължава своите нападения срещу палестински населени места на западния бряг и в Газа. ومن هنا تصوروا كيف تستطيع السلطة الفلسطينية أن تقدم الدلائل والبراهين على أن ما تقوم به من عملية سلام يرتد عليها إيجابا لصالح حياة الفلسطينيين وتسهيل. При това положение представете си как палестинската власт би могла да убеди обикновените палестинци, че преговорите, които властта води с Израел с оглед постигане на политическо уреждане, ще бъдат нещо положително, ще донесат нещо положително в техния живот. كيف تستطيع أن تكون حياة اقتصادية طبيعة عندما تكون كل هذه الحواجز؟ Как бихме могли въобще да говорим за някакъв нормален икономически живот при всички тези пречки и бариери, които съществуват постоянно? كيف تستطيع أن تقدم لشعب هذه السلطة الإثباتات والدلائل أن إسرائيل جادة في تنفيذ الاتفاقية؟ Как палестинската власт би могла да даде убедителни доказателства на своя народ за сериозността на Израел в тези преговори? لذلك هناك في شكوك كبيرة مرفقة بدلائل ملموسة أن إسرائيل غير جادة في عملية السلام. Тоест на лице са силни съмнения, при това подплатени с конкретни доказателства, че Израел не
води тези преговори сериозно и не участва сериозно в мирния процес. مع أن مصلحة الشعب الفلسطيني كما هي مصلحة الإسرائيليين كما هي مصلحة العالم أن يكون يتحقق هذا السلام بأسرع وقت ممكن. Макар че в интерес както на палестинците, така и на самия Израел, така и на целия свят е мирът на нашата земя да бъде установен час по-скоро. الرئيس أبو مازن يقول أن نحن في لحظة تاريخية مناسبة في إقامة مصالحة تاريخية ما بين الإسرائيليين والفلسطينيين والعرب والمسلمين كذلك. Президентът Абу Мазен подчерта, че ние преживяваме един исторически шанс, една благоприятна възможност за установяване на мир не само между палестинците и израелците, а за постигане на нормални мирни отношения на Израел с всички арабски и дори с всички ислямски държави. المبادرة العربية للسلام تدعو إلى سلام عادل ودائم ما بين الأمة العربية وإسرائيل. Като имате предвид, че арабската мирна инициатива се състои в това да бъде установен справедлив и траен мир между Израел и всички арабски държави. وهذه المبادرة تم الموافقة عليها كذلك من قبل المؤتمر الإسلامي. Малко по-късно тази арабска мирна инициатива беше санкционирана, приета и от организацията Ислямска конференция. لذلك الجميع في انتظار المواقف الإسرائيلية للاستجابة لهذه المبادرة. Затова всички очакват от Израел начина, по който той ще демонстрира, че откликва на това предложение. المبادرة العربية تقول أن يكون هناك في الدولة فلسطينية في حدود عام 67 وعاصمة القدس. Арабската мирна инициатива се състои в това да бъде създадена независима палестинска държава върху териториите, окупирани през 1967 година, включително Ерусалим, който да бъде столица на новата държава и палестинските бежанци да получат правото да се завърнат. Към това Израел да се изтегли от всички останали окупирани арабски територии. Срещу което ще започне процес на нормализиране и установяване на пълноценни дипломатически отношения между Израел и всички арабски държави. هناك بعض المحللين السياسيين يقولون أن إسرائيل الآن أوضاعها الداخلية لا تسمح لها في المضي قدما في مسيرة السلام وتحقيق السلام مع الفلسطينيين. Някои политически наблюдатели смятат и твърдят, че вътрешната ситуация към момента в Израел била неблагоприятна, не му позволявала да продължи напред по пътя към постигане на политическо уреждане с палестинци. Това, което казваме ние, е, че това си е вътрешно израелска работа. Ние обаче водим политически диалог, политически преговори с държавата Израел. أريد أن أشير أن هناك في قطاعات واسعة في إسرائيل لها مصلحة حقيقية وتسعى من أجل السلام العادل مع شعب فلسطين. Бих искал да подчертая, че вътре в израелското общество твърде широки слоеве са заинтересовани и работят, съдействат за постигане на справедлив мир с палестинския народ. وهناك توسع في دائرة المتعاطفين مع قضية الشعب الفلسطيني ما بين الإسرائيليين. Сред израелците все по-широк става кръгът на привържениците на мира с палестинския народ. وهناك بعض المفكرين السياسيين الإسرائيليين الذين هم بنفسهم يبادروا لطرح السؤال على إسرائيل أن تختار ما بين أن تكون دولة توسعية أو دولة قابلة للتعايش مع جيرانها بسلام. Както и на симпатизантите на борбата на палестинския народ. Нещо повече, сред израелските политици вече се издигат гласове, които призовават Израел да се замисли, да си даде сметка и да покаже на практика дали предпочита да си остане една експанзионистична държава или все пак ще предпочете да заживее в мир със своите съседи. دينية أو دولة علمانية.
Дали Израел трябва да бъде държава създадена на религиозен принцип или все пак трябва да избере светския принцип.